Евреи глава 2, ще прочетеме от 5 до 13 стих. Текстът казва: защото не на ангели той подчини бъдещия свят, за който говорим, но някой е засвидетелствал някъде, като е казал: какво е човек, за да го помниш? Или човешки син, за да го посещаваш? Ти си го направил само малко по-долен от ангелите, със слава и чест си го увенчал и си го поставил над делата на ръцете си. Всичко си подчинил под краката му и като му е подчинил всичко, не е оставил нищо неподчинено на него, обаче сега не виждаме още да му е подчинено всичко. Но виждаме Исус, който е бил направен малко по-долен от ангелите, че увенчан със слава и чест поради претърпяната смърт, за да вкуси смърт с Божията благодат за всеки човек. Защото беше уместно онзи, заради когото е всичко и чрез когото е всичко, като привежда много синове в слава да усъвършенства чрез страдания начинателя на тяхното спасение. Понеже и онзи, който освещава, и онези, които се освещават, всички са от един Отец. Затова той не се срамува да ги нарича братя. Като казва: ще възвестявам името ти на братята си, ще те хваля всред събранието, и пак аз на него ще уповавам, и пак ето аз и децата, които ми е дал Бог. Да бъде благословено Божието Слово, може да седнете, мили братя и сестри. Аз бих искал преди да започнем да се помолим. Отче святи и праведни, благодарим ти за привилегията и възможността да бъдем днеска сред братя и сестри в Твоя храм, в Твоето присъствие. Благодарим ти и за чудното слово, което си ни оставил, което ни дава надежда, утеха и изобличава. Ама като един, който обича, така изобличаваш. И ти благодарим, Господи, за всичко това. Татко, тази сутрин представяме при Тебе Динко, Лора, Надя, Анелия, Румен, Румяна. И молим за изцерение, за възстановяване, за благословение, Господи, за живот в радост от това, че Ти се грижиш за тях. Благодаря ми Ти, Отче. В името на Христос помолих всичко това. Амин. Исторически е доказано, че има два въпроса, които объркват много хора, когато някой започне да им говори за вярата, за Христос, за Бог, за християнство по принцип. И първият от въпросите е: ако има Бог, който е толкова велик, от какъв зор той ще става Бог в плът? Защо ще се принизява и ще става човек? Това е много важен въпрос, защото света, в който живеем, обикновено да се принизиш, да се смириш. В случая на Исус, Бог, Божия Син, Той се унизи, не само се принизи, Той се унизи. В света, в който живеем, принизяване и унизяване са чужди думи. Ние не можем да ги разбереме, за нас дори не са добродетели, ами са лоши неща. Фейсбука в днешно време показва нагледно това, което е в сърцата на някои хора. Няма да го уважаваш, няма да го такова, щом той те дърпа надолу и такива неща. Изведнъж отваряш Словото, отваряш Библията и разбираш, че Богът, който е всесилен, който е създал всичко, който е създал Слънцето и едно от малките звезди, които съществуват, галактиките, които са над 400 милиарда, решава да се смири и да стигне до момент на унижение. Творението да убие Твореца. И да го плюе. И да го заплюва. И да го обижда. И да му удря шамари. Той, който е безсмъртен, вкуси смърт. Той, който е навсякъде всеприсъстващ, изведнъж реши да се ограничи в една малка част на света. Един район, наречен Палестина. Той, който всички му се кланят, цялото творение му се кланя, защото той го е създал, изми краката и на този, който го предаде. Смирение, принизение,
и унижение. И това е един от въпросите, които хората имат проблем. Защо? Защо Бог стана човешко същество и се унижи до такава степен? И втория въпрос е, защо Бог трябваше да умре? Не можеш ли там 2-3 заповеди да даде, да каже нещо? Щом ме е създал слънцата с една дума, само при изговора си? Не можеш ли да няма нужда да умира? И като четем Библията, той са двата основни проблема на евреите и на гърците. За гърците, гръцките философи, материята, плътта е било нещо лошо. И човек, когато се е раждал, те са плакали, защото его идва в живот на мъки, ограничен в едно тяло, като затвор. И когато са умирали хората, те са радвали, защото се освобождава от мъките. И изведнъж Богът на този свят става човек. И християните отиват в Атина, където са най-умните гръцки философи. Им казват точно това, че Бог стана това, което вие мислите, че е най-долното. И те му казаха, за тия работи друг път ще те слушаме. Това нашия ум не може да го побере. Евреите пък от друга страна са имали друг проблем. Как така Бог ще умира за човека? Обикновено човека умира за Бог. Човека се раздава за Бог. Човека прави жертви и всички тия работи. Как така изведнъж Творецът ще позволи да бъде екзекутиран, убит, изтезаван от творението? И това са били двата важни въпроса и това са двата въпроса, на които автора днеска на Евреи ще ни даде отговор. Защо Бог трябваше да стане човек, да се унизи и защо и трябваше и да умре? Не можеше ли по някакъв друг чудоден начин нещата да се оправят? Въпросите са и отговорите са важни за християните, които са първи получили послание към евреите в първи век, и за тебе и за мене днеска, защото тогава те са страдали, били са унижавани, подигравали са им се. Една от най-ранните рисунки, която ние имаме на християнството, е човек разпънат на кръст с магарешка глава. И отдолу пише, това е в катакомбите в Рим, отдолу пише, това е Богът на Александрос. И Исус царят, който е яхнал на магаре, нали, образа на магаре, е разпънат на кръст. Това е било най-голямата глупост за хората по това време. И първите християни са били унижавани заради вярата си. Евреи дори ни казват, че имота им е бил разграбван. Били са гонени, били са унижавани. И в някой от тях е започнало да идва изкушението, абе струва ли си да вървя в този път? Аз освен трудности, изпитания, гонения, унижения, друго не виждам. Ще кажеш, че благословенията не тежат толкова, колкото лошите неща, които ми се случват. И може би са започнали да се задават въпроси, които аз съм сигурен, ние също си задаваме от рода на знае ли Бог през какво минавам? Много от нас идеята е, ма той Бог му е хубаво там горе на трона на небето в рая, където няма болести, няма трудности, няма остаряване, няма такива неща. Ма Бог знае ли какво е да остаряваш? Бог знае ли какво е да страдаш, защото света, в който ние живеем, хич не е хубав. Има болести, има вируси, които не ги виждаме, които могат да ни убият. Има зми, които могат да ни отровят. Има бълхи, които ако наухапят, може да стане опасна работа. Последния път, като бяхме на гости на една църква в Америка, в баптистериума имаше, нали знаете, паяк като умре, как се сгъват краката му. Аз викам, много умрели паяци имате, явно не сте ползвали баптистериума скоро. И той вика, той е паяк, не знам на български как името, обаче той е паяк, ако наухапи, прави некроза. И ако до 48 часа не обърнеш внимание на това нещо, отрязват крака или можеш да умреш. И си викаме, това го имате вътре в църква, а вика, полето е пълно с тях. Тя вика, обикновено ни атакуват, но по принцип вика, някой път хапят, зато и като излизаш на полето и се прибираш, после се оглеждаш, както ние се оглеждаме за кърлежи, те се оглеждат и за паяци, и за кърлежи. И си викам, нещо толкова малко може да ме убие. Толкова. И всъщност живеем, ние го знаем това, на 4% от площта на Земята. 79% е вода. Останалото е къде живеят пингвините, лед, планини и пустини.
Само 4% от площта на земята е мястото, където ние можем да живеем. Представете ли си? Бог е толкова чуден. От тая вода, която ние имаме, само 4% е питейна. Всичко останало е солена. И от тия 4% питейна, по-малко от половината, 40% е само в Амазонка, в реката. А имаме вода за всички. Света, в който живеем, е уникален и е страшен. От всякъде дебне трудност. И с ние си задаваме тия въпроси. Бог знае ли какво е да живееш в 4% от площта на земята? Бог знае ли какво е да живееш във войни, болести, страдания, наводнения, глад? Бог разбира ли тези неща? Бог разбира ли напрежението, което вътрешно изпитвам? Защото някои минаваме през страхове и някой път страха не оставя с години, притесненията. Бог разбира ли тия неща? Това, което текста ще ни каже днеска, на нас, които се задаваме тия въпроси, както хората в книгата Евреи са се задавали въпроса, е, че да, Бог разбира. Как знаем? В смъртта, живота, смъртта и възкресението на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Но тази сутрин ще намерим и отговори на другите въпроси, на скептиците, които казват, защо му трябваше на Бог да стане човек и защо му трябваше да стане човек и да се унизи до смърт. Та текста днеска е много богат. Ще даваме отговор на тези въпроси. Много е важно да обърне внимание, мили братя и сестри, че Словото е толкова важно и благословено нещо, което Господ ни е дал. То ни дава надежда, то ни дава утеха. Искам да ви прочита Римляни 15 глава, 4 стих. Това е един от моите любими стихове в Библията, който казва, че защото всичко, което е било писано отпреди, е било писано за наше поучение. Чрез твърдостта и утехата от писанията. Много интересна фраза. Твърдостта на писанието. Какво означава твърдост? Непоклатимостта. Когато писанието казва нещо, че е така, то е така. Когато казва, че не е така, не е така. И това е много добре, защото Бог не мени. Бог не се мени. Бог не лъже. Което означава, че това, което прочита тук, е вярно преди 2000 години и след 2000 години. И текста казва, и чрез твърдостта, когато знаеш, че това не се променя, ти какво имаш? Утеха. Че имаш нещо, което не се променя. Не е 4 години, докато мине управлението и после да трепериш какво е, че ще дойде друго управление, че ще уволни, нова политика, нова посока и такива неща. Там няма ни твърдост, няма ни утеха. Но в писанието, казва словото, имаме твърдост, утеха, които дават надежда. Когато ти имаш твърдост, знаеш, че нещо е вярно, идва утеха, идва спокойствие в живота ти. Не трябва да се луташ, не трябва да търсиш, не трябва да се притесняваш. До този момент текста на Евреи ни казва, има едно същество, което е най-велико. И е неизмеримо по-велико от най-великото създание, ангелите. И това е Синът, който не е сътворен, който е Бог, който е Господ, който е цар и който спасява. Ангел не е умрял за нас. Човек не е умрял за нас, за да се спасим. Божия син дойде и умря. И автора на Евреи казва, никой друг не заслужава да го почитаме и да му се покланяме толкова, колкото сина. И второто, което казва е, че друг посредник няма. Защото никой друг не е умрял за тебе и за мене. Мечтата на Йов, когато беше в тия страдания и си казваше, как да се оправдая пред Бог, че тия трудности идват върху мене. Аз не мога да му кажа на него, защо си направил това, ма той знае всичко, той ще ма смачка само с дъха си. И Йов казва, да има някой, който да сложи ръка върху него и ръка върху мен, един посредник, за да можем да се разбереме. Е, тая мечта на Йов беше изпълнена в Исус Христос. 100% Бог, който се въплати и стана 100% човек. Затова Библията казва, има само един посредник, ходатай,
между Бог и човек. Исус Христос. И когато ти знаеш тия работа, ти няма нужда да се луташ къде, кой, как, по какъв начин. Имаш една твърдост в живота. Имаш една увереност в живота, която ти носи надежда. Но къде я намираш? Писанието. Отново прочитам стиха. Защото всичко, което е било писано отпреди, е било писано за наше поучение. И чрез твърдостта и утехата от писанията да имаме надежда. И след като разбираме тези неща, нека да обърнем внимание на самия текст. До тук знаем, че Бог Син е вечно съществуващ, Той не е създаден. Той стана човек, въплати се и стана 100% човек и 100% Бог, за да може да извърши нашето спасение. И авторът днес ще ни говори за величието на Спасителя, като по този начин ще отговори на нашите въпроси. Това, върху което трябва да обърнем внимание, е, че Бог Син се въплати, страда и умря, първото нещо, за да ни приведе в слава. Това е много важно. Вижте как започва текста. Защото не на ангели той подчини бъдещия свят, за който говорим, но някой е засвидетелствал някъде, като е казал, какво е човек, за да го помниш, или човешки син, за да го посещаваш. Ти си го направил само малко, по-долен от ангелите, със слава и чест си го увенчал и си го поставил над делата на ръцете си. Всичко си подчинил под краката му. Една много интересна фраза – бъдещия свят. Ако сте обръщали внимание на апостолския символ на вярата, той завършва с тия две фрази – чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век, но може да се преведе и бъдещия свят. Ние имаме една надежда – възкресението на мъртвите и бъдещия свят. И точно това ще ни говори автора на Евреи днеска. Но ще го направи по уникален начин. Първо ще ни върне в самото начало, в сътворението на човека и след това ще ни говори за този бъдещият свят. Преди малко, по време на хвалението, брат Митко прочете Псалом 8, който е всъщност цитат «Какво е човек, за да го помниш?» или «Човешки син, за да го посещаваш?» Ти си го направил само малко по-долен от ангелите, със слава и чест си го увенчал и си го поставил над делата на ръцете си и всичко си подчинил под краката му. В Псалм 8 той е една прослава към Господа. И псалмиста, когато размишлява вдъхновен от Бог относно Божието величие, в един момент се задава въпроса, ама аз като гледам това, което Бог е създал, звездите, планетите, слоновете, жирафите, планините и като се вида мен, аз съм една прашинка. Какво съм аз? Какво е човек, за да го помниш или човешки син, за да го посещаваш? И се дава отговора. Всъщност, ние сме короната на Божието творение. Текстът казва, ти си го направил само малко по-долен от ангелите, със слава и чест си го увенчал. И ако се върнем в началото на Библията, първите три глави, ще видим, че Бог прави точно това. Създава планетата и Вселената всъщност и в планетата създава една екосистема, която може да поддържа живота на този, който е направен по Божий образ и Божие подобие. Човека. Толкова е грижовен Бог. Докато четах Битие, първите три глави, си казах, Милен и Ваня ще ми кажат най-добре, ама преди да се роди Пламен, имаше ли стая, която отделихте за него? Не ми отговаряйте. Обикновено, като имаме деца, има една част от апартамента или от къщата, която отделяме за детето. И слагаме там
най-хубавите неща. Благодисваме света, с който искаме да бъде, даваме всичко възможно, от което, всичко възможно, от което децата имат право относно да, просто да им бъде приятно там. Някои родители дори слагат снимката, за да може детето, като прогледне първото нещо да види, е тие, които са го създали. И накрая, след като всичко е готово, идват и носят наследника. И като чета Битие 1, 2 и 3 глава, аз си представям също, Бог прави една стая, една планета, в която се раздава, за да може тая планета да бъде, да поддържа живота на този, който Бог ще направи в негов образ и подобие. Толкова Бог ни обича. И всъщност целта на творението според Библията е двояка. Първата е да носи слава на Бог. Небесата разказват за Божията слава. Има такъв псалм. И втората е тази екосистема да поддържа твой и моя живот, които сме Божия образ и Божия подобие. И Бог ни е казал, че имаме привилегията да господстваме, да управляваме на това творение. И представете си Адам, сътворен от Бог, стои и изведнъж Бог му казва, Адаме, виждаш ли всичко това? Това са растения. Може да ядеш от тях. Това са дървета, това са плодове, може да ядеш от тях. И Адам сигурно казва, ми това какво е? Бог казва, това са животни. Адам, аз за тебе съм ги направил. И Адам сигурно пита, ами какво да правя с тях? И Бог казва, дай им имена. Такава власт ти давам, че да можеш да наименуваш животните. И Адам го прави. Една невероятна хармония, една невероятна радост и би трябвало всичко да е наред, обаче нещо се случи. Дойде греха. И Библията не се срамува от това да каже, че короната на Божието творение на земята се провали. И избра не Твореца, а избра себе си. Да се кланя на себе си, да издига себе си в култ, да се грижи единствено и само за себе си и така изоставя абсолютно всичко друго. Но Бог не е бодалай. Текста в Битие ни казва, че Бог наказва и човека, и творението, подложил ги на една проклетия, която само Бог може да вдигне. И това е друго важно нещо, странично от темата. Никой друг няма силата да проклина, освен Бог. Дявола няма тая сила. Само Бог, понеже е Творец. И само Бог е този, който вдига проклятието чрез Исус Христос, Неговия Син. И автора казва, какво е човек, за да го помниш? Стих 7, ти си го направил само малко по-долен от ангелите, със слава и чест си го увенчал и си го поставил над делата на ръцете си. Всичко си подчинил под краката му. И наистина, виждаме луната и изведнъж на някой му идва идеята, айде да отидем на луната и няма проблем. Между другото, двама от хората, които са участвали в този проект, един е правил двигателя, другия е учил първите пилоти, които стъпват на луната, са били българи. И там имаме пръсния. 1961 година. Виждаме Марс и си казваме, искаме да отидем там. Цялото творение Бог ни го е дал на наше разположение. Обаче текста продължава и казва нещо интересно. Обаче, тук долу, сега не виждаме още да му е подчинено всичко. Домата, който трябва да ни се подчинява, някоя година просто не расте и се разболява. Кучето, което трябва, каквото му кажем да прави, ми то не са зъби. Някой път и хапе. Нещо в творението не е добре. Трябва да има радост, има болест. Трябва да има мир, има войни. 2001 година е направено едно изследване, много отдавна, за всичките пари, които са дарени за военни цели. Дали отбрана, дали каквото и да е. И се казва, че ако всички тия пари се обърнат в злато, може да се направи един пояс около земята, който да е 30 км широк и 3 метра висок. Толкова пари даваме, това е до 2001. Смятайте сега какво е. Цялата земя сигурно ще я направим в злато. Златна
ще я направим. И ние виждаме, че света нещо не е такъв, какъвто ни го описва Битие. Има земетресения, които убиват. Животните вместо да ни се подчиняват, ни се зъбят, някои хапят, други убиват. Има урагани, глад. Абе, света е счупен. И затова текста казва, не е подчинен в момента. Но в самия акт наказва, че не е подчинен в момента. Вижте каква фраза използва. Сега не виждаме още да му е подчинен. И тук е момента, в който автора спира да говори за миналото, как Бог е създал света, че всичко е подчинил на хората. Говори за настоящето. В момента света е счупен и нещата не са както трябва да бъде. Обаче дава една нотка за бъдещия век. За бъдещия свят. В фразата сега не виждаме още да му... Все едно, все още не е, но те първа ще бъде. Тоест, идват едни по-добри дни за тебе и за мене. Въпросът, който трябва да се зададем е каква е гаранцията, че един ден гладът ще спре, злото ще престане, войните ще стихнат, ще има мир, който ще управлява, лъвът и агнето ще са заедно, дете ще бърника в дупката на змия и няма да бъде охапано. Това е в книгата на пророк Исаия. Слънцето няма да ни наранява, луната също няма да ни наранява, нали, безсънни нощи при пълнолуние, някои хора ги хваща. Каква е гаранцията, че всичко това нещо ще стане? Автора на Еврей казва, понеже има един, който, на който всичко се подчинява. В даден момент от човешката история, ние знаем тук кой е този момент, преди 2000 години, дойде един човек, на който цялото творение му се подчиняваше. На вятъра казва утихни и той утихва. На вълните казва замълчи и текста ни казва, че изведнъж езерото или морето стана гладко като огледало. Не е да продължи да, нали, като намалява вълнението да намалява, ми текста казва изведнъж всичко замръзна, стана така както трябва да бъде. Изведнъж дойде един, който може да се справя с всяка една болест, с всяко нещо, можеше да изцерява от разстояние. Един дойде и му каза, ела изцери слугата ми, ама аз не съм достоен да дойдеш в моя дом. Достатъчно е само една дума да кажеш, както аз заповядвам на моите слуги. Исус каза, така вяра не съм видял никъде, слугата ти е изцерен от разстояние. На злите ангели, демоните, Исус нямаше никакъв проблем с тях. И те имат странни неща. Изведнъж се появява като един обладал един човек. Изведнъж се оказва, че един легион е обладал един човек. Един легион е между 4 и 6 хиляди войника по това време. И тази личност, този човек няма никакъв проблем да каже и на този, в който има един демон да излезе, и в този, в който има от 4 до 6 хиляди, и те да излязат. Кой е този човек? Текста ни казва... Но виждаме Исус. Ако погледнем човешкото създание, хората, които са, и това, което пише в Битие 1, 2 и 3 глава, нещата нещо се разминават. Все още света не е подчинен на нас. Ние не можем да се грижим за него и той отвръща обратното към нас, защото е проклет и ние. И той обаче има една личност, която като каже на едно смокиново дърво, изсъхни, и той изсъхва на момента. Пък той по принцип са най-трудните дървета да изсъхват. Но виждаме Исус и вижте как е описан. Бог въплатен, който е бил направен в човешката си форма, малко по-долен от ангелите. Текста може да означава за малко по-долен от ангелите, че е увенчан със слава и чест. Но защо? Поради претърпяната смърт,
за да вкуси смърт с Божията благодат за всеки човек. Автора казва, Бог е създал невероятен свят. И човека е невероятно Божие създание. И би трябвало света да се подчинява на човека, обаче заради греха не се подчинява. И вместо да се отчаяме и да кажем, като малхапи балхата ще умра и това е живота, авторът ти казва, не, няма да се депресираш. Погледни към Исус. Но виждаме Исус. И той като нас, приемайки човешка форма, смирявайки се, унизявайки се и принизявайки се, бе направен малко по-долен от ангелите, обаче той бе роден от девица, не бе ударен от първородния грях. Той не съгреши и божествената сила, която имаше, той не изостави. Като стана човек, той не престана да става Бог. Той беше 100% Бог и 100% човек. Но реши божествената си сила да не я използва за своя собствена облага. Нито един път в Словото нямаме стих, в който Исус използваше божествената си сила, за да му е лесно. И това е много важно. Когато огладня и беше в пустинята, имаше силата да каже на тия камъни да станат хлябове и да се наеде с най-хубавия хляб, който някога е бил правен. Но той трябваше да бъде като тебе и мене. Гладен ли е? Стои гладен. Жаден ли е? Стои жаден. Уморен ли е? Уморен е. Когато Исус се среща с самарянката на кладенеца, текста ни казва, той седна на кладенеца и текста на гръцки казва, страшно уморен от пътя. Не е бил уморен, ами е бил капнал от пътя. До такава степен той се принизява и виждаме смъртта и го обиждат. На едно място Петър тръгва да реже уши, ако си спомнете. Исус му каза, не, сакън, това не е нашия начин на живот, който меч вади от меч умира. Да не мислиш, Петри, че не мога да извикам 12 легиона. Римската империя по това време имала 27 легиона в цялата си империя. Исус казва, аз 12 ще извикам. По 4000 ангела. Като знаем, че един ангел в Стария Завет убива 185 000 армия. Петри, аз мога да ги смачкам всичките. Но не. Аз съм тук, за да дам надежда на човечество, което е паднало в грях и е в бунт срещу Твореца си. Затова автора на Евреи казва, като гледаш какво става с тялото ти, как остарява, как се разболява, като гледаш какво става с психиката ти, като гледаш как ти мутая, ти няма нищо сигурно, като гледаш това, не дей да се фокусираш върху тези неща. Погледни към Исус, който поради претърпяната смърт бе увенчан със слава и чест, за да вкуси смърт с Божията благодат за всеки човек. Много странна фраза. За да вкуси смърт с Божията благодат за всеки. Кога смърт и благодат е едно и също? За обикновените човеци Исус е един човек, който е живял и който е умрял. Обаче Библията казва, че всъщност той не е бил един обикновен човек, той е бил Бог в плът и го е доказвал, като творението му се е подчинявало и накрая се оказва, че неговата смърт е коренно различна от всяка една друга смърт. Защото в неговата смърт той е издигнат, той е увенчан, защото един, който е безгрешен, умира смърт, която поема греховете на целия свят върху себе си. И продължава текста, защото беше уместно, онзи, Бог, заради когото е всичко и чрез когото е всичко, Бог Отец, като привежда много синове в слава, това сме ние християните, да усъвършенства чрез страдания начинателя на тяхното спасение. Думата тук за начинател е много интересна. Може да я приведем като пионерът, този, който започва това нещо. Този, който
пръв прави тази стъпка. И когато той печели, целият свят печели. Ние имаме спасение. Спомните си думите на Васил Левски: ако спечеля, печели цял народ, ако загубя, губя само аз, губя само себе си. Исус Христос спечели. И в Него ние имаме надежда и сила в живота си. И текста ни казва, че Исус е начинателят, той от който започва бъдещият век или бъдещия свят. Искам да ви прочита какво означава това според Библията. Откровение 21 глава, там ни е открехната леко завесата на това, което те първа предстои, за да имаме надежда да устояваме в този свят, който е счупен. И казва следното. И видях ново небе и нова земя, бъдещия свят. Предишното небе и предишната земя бяха отминали и морето вече го няма. Някой ще каже, къде ще са всички те, че възкръснат, ако земята е 79% вода, няма да има океаните. Тогава аз, казва Йоан, видях святия град Ерусалим, нов да слиза от небето като столицата, от Бога, приготвен като невеста, пременена за своя мъж, от красив по-красив. И чух силен глас от небето да казва, ето скинята или присъствието или палатката или къщата на Бог е сред хората, Ерусалим е на земята, и ще изтрие Бог всяка сълза от очите им. И смърт няма да има вече. Ни скръб, ни печал, нито болка ще има вече, защото предишното отмина. И Бог каза, ето правя всичко ново. Къде е твоята и моята надежда, мили братко и сестро? В свят, който е счупен, моменти, в които се разболяваме, където ни идва да си кажем, ми ако Бог е толкова любящ, защо се случват тия неща около мене? Текстът ти казва, спри да гледаш към земята, погледни към Исус. Той, който имаше право да подчини абсолютно всяко нещо и да му служи, се смири и се унизи. За да може да състрадава с тебе и с мене. Някой казва, а той Исус не е бил болен никога, откъде да знае. Текста ни казва, че той се натовари с нашите болести. Когато ти си болен, когато ти си отчаян, когато ти си в трудност, когато ти си каталясал от света, който е около тебе, текста ти казва, погледни към Исус. Той успя. Като се натовари не с твоята болест само, ами с на целия свят. И как оцеля? Като разчиташе на Бог. Някой казва, аз едвам си нося моя грях. Има такива хора, като тръгнеш да споделяш тях, ти казват, не искам да слушам, не искам да се товаря с чужди грехове. Чува ли сте тая фраза? Това става въпрос, престани да клюкариш. Ние едвам си вървим с нашия грях. Исус се смири, принизи и унизи и понесе греха на цялото човечество върху себе си. Апостол Павел казва, този, който не познаваше грях, стана грях. До момент, в който Спасителя казва, Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил, за да може никога ти и аз да кажем тая фраза. Боже мой, защо си ме оставил? Или ви в момента може да страдате. Може да минавате през трудности. Може да е болест, може да е слабост, може да е момент, в който сте предадени, може да е момент, в който не сте почетени, уважени, може да е момент, в който може да имате психичен проблем. Депресия, отчаяние, може да е нещо по-сериозно. Може да сте зависими от някаква субстанция. Дали е течна, дали е прахообразна, каквото и да е. Може от кафе да е и да не може да спрете, и да ви е трудно, и да не виждате надежда, и да не виждате нищо. Текста казва, спри да се самосъжаляваш. Всяка ваша грижа възложете на Исус, на Него
Защото Той се грижи сегашно време за вас. Не ще се погрижи, не е грижил се, а защото се грижи за вас. Так, което означава, че трудностите в нашия живот, изпитанията в нашия живот не са за да ни съборят, а за да ни тренират да се научим да ги издигаме към Господа. Това е процесът, който Библията нарича освещаване. Момент, в който ти ставаш свят, ти ставаш различен от другите. Другите, като дойде проблем, вдига телефона, говори с хора, почва да бори пачките, за да реши проблема. Ти си отделен, ти си различен. Ти гледаш към Исус и ти издигаш всеки проблем към Него. И Бог така е направил системата. Вижте каква е интересна фраза. Защото беше уместно, защото беше подходящо. Много интересна фраза. Беше уместно в Божия план спасението ти да мине през страданията на Неговия си. Не Бог да пусне една маймуна, която да прави чудеса, която да приказва и всички да изсъкланяме и да я следваме и тия неща. Бог даде най-скъпото си сина си. И ти казва, спри да гледаш на друго място. Спри да гледаш на другаде. Погледни Исус. Той мина през всичко, през което ти минаваш. В пъти повече. Ние, за да се смирим, за да се наведем, не ни трябва много да се навеждаме. Но Божия син, който има Божията същност, Божия ипостас, сияние на Неговата слава, се смири повече от тебе и от мене. И текстът ти казва, погледни към Него и ще намериш и мир, и надежда, и радост в живота ти. Толкова е велико спасението ни, ама толкова е велик и нашия Спасител. Та когато сме в трудности и изпитания, да ги издигаме към Господа. Не да си правим филми, сериали, първи, втори, трети сезон, какво може да стане, как може да стане и да се гневим. Издигни го към Христа. Погледни към Христа. И така е процеса на твоето и моето освещаване. Текстът казва, като Бог сметна за уместно онзи, заради когото е всичко и чрез когото е всичко, като привежда много синове в слава, процеса на нашето освещаване, завършващо в Неговото присъствие в слава, да усъвършенства чрез страдание начинателя на тяхното спасение. Ти страдаш? Да, ма не си сам. Исус страда и Той. И има привилегията да дойде при тебе и да ти каже, знам. Знам какво е да те боли, знам какво е да страдаш, да си болен, да си отхвърлен, да си смачкан. Знам какво е да си зависим, защото аз се натоварих с греха и с болестите на целия свят върху себе си. Но стой верен. Погледни към Исуса. Тази сутрин, мили братя и сестри, някои от нас, може би тия думи са му доста чужди. Кво е той, погледни към Исуса? Това е момента, в който ние признаваме, че каквото сме пробвали, пробвали сме и работа не става. Или ако става, става за кратко, ама пак се връща. Каквото и да е. Имаме нужда от истинска помощ, от един, който е цар на царете, Господ на господарите и лекар на лекарите. И тази вечер, тази сутрин, извинявайте, ще прекарам известно време в молитва. Аз ще завърша след това. Нека бъде в момент, в който вие да погледнете към Исуса. Господи, дума ми не е добре. Помогни ми. Господи, страдам с това, с което страдате. Някакво пристрастяване. Господи, болен съм. Господи, грехът така ме е хванал, че не мога да се отпусна. Няма глътка, хванал ме за гушата и не ми дава да дишам, ако не го опитам. Господи, дай ми победа в това нещо. Погледни към Исуса. Около тебе е ужас. Погледни към този, който е победил ужаса. Той е първият. Той е начинателя на нашето спасение. Извикай за помощ. Някой тук ще си каже, ми, аз за пръв път чувам за Исус, че такива работи, то много сложно. В твоето време при Исус кажи му, моля те, прости ми.
прости ми. Библията казва, че Той е верен и праведен. Ако изповядаме греховете си, да ни прости и да ни очисти. Колкото и да си се нацапал и омазал, Той е верен и праведен. След като поискаш прошка от сърце, да ти прости и да ти очисти. Та независимо в коя група от хора си тази сутрин тук, нека да погледнем към Исус в молитва. Ако не знаеш да се молиш, кажи просто: Исусе, помогни ми. Прости ми греховете. Нека да прекараме време в тишина и аз ще завърша с молитва. Господи Боже, благодарим Ти, че в Твоя Син ние не намираме отговор на тези трудни въпроси. Бог знае ли? Бог грижа ли го е? Бог разбира ли през какво минавам? Благодарим Ти, че в Исус отговорът е да. Благодарим Ти, че разбрахме и тези два важни въпроса. Защо Божия Син дойде в плът и се унизи? За да има правото да бъде водачът на всеки един от нас към този бъдещ век на Твоето царство, което всички очакваме. И Ти благодариме, Господи, че не само за бъдещето ми, и за сега Исус има силата да помага, да прости грехове, да възстанови щупено, куцо, сакато, отчаяна душа да й даде надежда чрез Словото, чрез което да имаме и твърдост, и утеха, и надежда. Господи, Ти знаеш нещата, с които страдаме, къде ние сме виновни, къде нямаме контрол върху тях, но оставяме ги в Твоите ръце, бащински и милостиви, да се погрижиш за нас според волята си. А ние знаем, че Твоята воля е най-хубавото нещо, защото Ти си ни създал. И Ти знаеш най-добре, кое е най-добре за нас. Господи, оставяме живота си, семействата си и цялото ни естество в Твоите ръце. Моля Те, работи в нас. Да бъде слава на великото Ти име, Спасителю. Амин.